Университета не е в Кембридж, Оксфорд, е в Пловдивския аграрен университет. Това се вакцинирайте. Да се инсталират. Доскоро бяхме първи по смъртност. Сега сме последни по вакциниране. И реших, много от държавите правят самостоятелни договорки и получават по-големи количества ваксина. Унгария, например, взима ваксина от Китай. Вчера получаваме половината от заявеното количество и затова взимаме спешни мерки от партия на българските мъже. Започваме масова вакцинация с домашна ракия, в случая домашна гроздова ракия. За разлика от другите, които имат ефективност 90, 95%, 94%, нашата, която се казва Ракиджос, има 100% ефективност. Начин на употреба взима се в рамките на 2 часа 5 дози в малки количества от 5 дози по 100 грама. И вече ако минете тук при това тунелче, това значи, че сте вакцинирани на 100% гаранция. Направили сме организация с всички казани в България, работят за тази вакцинация. Необходимите количества има ги навсякъде, така че може още януари да приключим с масовата вакцинация. И моето е призив: вакцинирайте се с домашна ракия. Лична карта. Ще се спусна на колата, че да не станете и... Старши инспектор Борислав Бауренски. И ще ви моля да зачетете Борислав Бауренски. Така. И ще ви замоля да зачетете, имате... Вие сте как сте? Откъде сте? Така, Централно митническо управление. Агенция Митници. А вие заплатената си сумата ли за? Купой насекъде, брат. Купой насекъде. Да зачетем тогава закона за акцизите. Митници тръгнали по централния площад на Варна. Митници. Какви сигналите се изисква за всичко, когато сте го надлежат? Я знам, що не дойда си и другите там. Това държава. Да, ваша. Вашата къде? Остави тук 100 грама няколко му получе. Аз такова. Ма нямам лично кола, вие пък нали? Ма питах, имам ли кола, аз ви казвам. Майка, не кажи получи. Точно.